Така, здравейте, скъпи сънародници. Всъщност аз не знам дали съм в ефир. Това на главата ми е корона. Ако се виждам. Да, като гледам се вижда. Така, това е тестовият лайф. Тестовият, така да се каже, лайф с ефект. Не знам дали излиза между другото с ефект. Нямам си хал хабер. Вие ще кажете. Надявам се да кажа някой дали се вижда този ефект изобщо по дяволите. Или просто така се мъча с тази корона на главата си. Добър ден, с корона или без. Тежка е царската корона. Не знам дали сложих име на... Сложих ли име на лайфа? Името на лайфа е относно шума, който е голям проблем, както разбирате, на българското общество. Напоследък българското общество много се вълнува от шума. Аз по този повод съм ви пуснала музика. Не знам дали не ви е шумно. Ако ви е шумно, кажете да я намаля малко или да усиля, може би, да ви дойде настроението. Ама не знам доколко им право да увеличавам. Скъпи граждани, защо нас, седейки се и така по къщите или на други места, толкова много нас ни вълнува шума по дискотеките на Вижда се, о, супер, Соня Владинова, мерси. Много хубав този ефект, вече само с него ще се излъчвам от тук насетне. Просто така му благородяво. Вижте колко ми отива тази корона. Там, защо нас ни вълнува шума по дискотеките на морето? Какво ни засяга нас? Шума по дискотеките по морето. Цяла България скочи. Ма защо? Ма как си им взели някакви там уредбички, някакви колонки? Ма Боже Господи, заговорили ги в 3 часа през нощта. О, диджей е бил арестуван 24 часа. Горкия прекарал той. Ма какво ни засяга нас на работа, бе? Какво ни вълнува нас, дискотеките по морето, техния шум, че ние чак колажи на Валери Симеонов, ма имал ли той правомощи, ма нямал ли правомощи? Ма що се вълнувате вие толкова от тия работи, бе, хора? Какво ви засяга вас това? Отишли са, направили са проверка, установили са нарушение, иззели са каквото са иззели. Ма защо? Ами защото така, бе, дами и господа, защото има държава, защото има ред, има закони. И защото държавата не само в правото са, тя даже е длъжна. Тя с едно, така да се каже, многовековно закъснение се е побарала тая държава да отиде и да провери нещо. Ма защо било шума в дискотеките? Защо не било шума? Не знам си където са решили, там са проверили. Имало ли шум в дискотеките? Имало. Било ли шума над нормата? Било. Има ли закон, който забранява? Има. Точка по въпроса, бе, вас какво ви е еня, бе? Ма вие какво сте седнали на някакви собственици на дискотеки да им берете вие гайлето, бе? Значи притесни се България, реве, хляб не яде, картофи не пърши, туршия не слага, лютеница не върви пред балкона от мъка, че някакви си бизнесмени, собственици, видите ли, те ще пострадали, че ми взели техниката, няма да може да се пускат музика. Какво ви засяга вас това, бе? Вие, българи, проблеми нямате ли си собствени, че да се от тях да се вълнуват? Чак не ви мързи колажи на Симеонов направили? Чак защо? Чак на протеша? Какво ви засяга вас, бе? Това са частни проблеми. Някакви там хора са си нарушили закона, били са наказани по някакъв начин, понесли са си последствия. Точка. Вие какво искате? Вие какво искате? Да не се спазват законите в тази държава? Искате за... Понеже ние там са някакви, както виждате, баровци. Значи за вас всеки са 20 лева над вас вече баровец, нали? Той трети клас може да не е завършил, нали? Има 20 лева в джоба, повече е баровец. Я си еби майката, бе. Тук има закони в тази държава, бе. Като е казвам, че няма се шуми, няма се шуми. Като си толкова голям баровец, моето момче, нямаш помещение отдалечено, правиш си паркинг, правиш си звукоизолацията и ако искаш вътре не шум, бомби взривявай, ако ти е кеф. Ама като нямаш пари да си го позволиш, моето момче, 12 часа като пепеляшка копченцето на радиото, айде! Какви са тия селяни тука, бе? Вие кого защитавате, бе?
Защо вие сте против реда в тая държава? Вие искате да имате ред също време, когато някой изкача да го търси този ред. Ма то било пиар, то било какво ще да е, бе. Кво ви засяга? Някой се е дигнал и е тръгнал да търси ред. И вие вместо да го подкрепите този човек, че е тръгнал да търси ред, и този човек отиде там през нощта и трябваше от някакви пияни селяндури, които ги има на видеоклип в интернета, трябваше да им слуша и селянията, и простотията, и псовните, и това да го изтърпи на гърба си. Извинявайте, на мен Валери Симеонов ми е най-малко симпатичен на този свят. Аз с него имам достатъчно лична лоша история. Но когато човек си е в правото, си е в правото си, аз първа ще застане и ще го защита. Един се дигна да потърси закона и да се опита да иска спазването, но вие веднага скочихте, що се търси закон в тази държава. Значи вие сте тези, които не искате да се спазват законите. А после циврите, когато срещу вас се упражнява беззаконие. Ами не може така. Значи или има закони, или няма закони. Или се спазват, или не се спазват. Само, че вие не искате да се спазват законите. Вие в момента, в който някой потърси законност и отговорност за неспазване на закона, вие скочихте да защитавате закононарушителите. Вие сте един народ, който не желае да има законност. Вие сами не го искате това нещо. Защото случай, когато това Валерий Симеонов отиде и написа актове и ми изе там техника или какво има изел, даже не съм и толкова навътре в случай, мен повече ме възмути реакцията на хората. Вие вместо да се радвате, вместо да го подкрепите, че един се надигна да се бори срещу беззаконието, вие скочихте срещу него. Но вие кого защитавате? Кажете ми, кого защитавате? Двама, трима собственики на дискотеки по морето. Даже не ги знаем кои са тия. Значи някакви... Да, абсолютно не знаем какви са, а понеже е собственик на дискотека на морето, о, голям човек ще даше го сега, бе. Чакай малко, бе. Чакай малко, бе, българино. Значи ти разбираш, че ако не се спазват законите и ако ти не подкрепиш тяхното спазване от малкото, то няма да се спазва и в голямото. И затова ще ви тъпчат. И затова ще ви тъпчат. Българина никога в този живот не е заел правилната позиция спрямо едно събитие. Никога спрямо едно събитие българина не е заел правилната позиция. И сега в момента, когато се направи акция, и то се направи в какъв момент, забележете, пак е помислено, това е края на сезона, не се е скапало, не е направено така, че да се срине сезона на комплекса. Дадено е едно предупреждение на тези собственици, то само на някой, за да може, казвам ти, дъще, сеща и с нахо, нали, другите, като видят, че върват проверки, всичките да влезат в някакъв ритъм и ред там. Като е казано в тази държава, че... Толкова е нивото на звука, което се позволява по комплексите, толкова ще се спазва. Ма като не ви харесва друга държава, на полето, като сте големи баровци, ама вие направихте от Слънчев бряг къща върху къща там, китайски кутийки някакви, ти не можеш да си протегнеш ръката спокойно, ще бръкнеш на съседа в гардероба, ева ти, без да искаш. Значи не стига, че го застроиха, не стига, че навряха дискотеките на хората на балконите, значи не става така. Значи не става така. Има си и строителни норми, има си норми и за звука, европейски стандарти, но това не е някаква джунгла тук, бе, тук ние не се намираме някъде в гората, всеки да излезе и да си кръщи. Ма не може, не може! И вие не може да разберете, че когато излязал някой да търси някаква закон с някакъв ред, няма значение по кой въпрос. Дигнал си я, задигнал някакви институции, организирал ги, застанал там, има някакъв ефект. Вие това трябва да подкрепите, че някой е тръгнал да иска спазване на законите в България. Вие не можете, вие веднага сте против. Защо ще се спазват законите? Вие ще подкрепите закононарушители, ще подкрепите синдрома вечния, вие тук мутрата, вие герой, престъпника, вие готин пич. Вие нямате правилна оценъчна система. Просто моралната стълбица и стойностите на българина са тотално сбъркани. Българина въобще не може да разбере кое е добре, кое е зле. За него самия. Е, после защо? После ревеме. Ама няма закони в тази държава. Ама това не работи. Е, сега действа, сега работи. Подкрепи ли го някой този човек? Подкрепи ли го някой този човек? На гъз го направиха. Кой утре ще тръгне да ви предвожда? Кой ще тръгне да ви защитава правата? Вие не искате вашите права да бъдат защитени. Вие не искате да бъдат защитени вашите права.
Вие искате наркоманите и някакви пияни до козирките неадекватни хорица да имат свободата да си подскачат и да си шумат, въпреки че закон не го разрешава. Ма никой не им отнема това право, само че има норми. Ако искаш да имаш такова заведение, изграждаш го по необходимия начин, правиш си звукоизолацията, изнасяш го извън населеното място. Като нямаш пари с такова заведение, не отваряш такова заведение. Вие като нямате пари за нещо, не си го позволявате. И още някой ще ми говори, като не иска да му е шумно, да не ходи на Слънчев бряг. Ми като искате да дигате шум, няма да ходите на Слънчев бряг. На Слънчев бряг е забранено, ще идете там, където е разрешено. Взимате си едни свободни площи в страни от населеното място, организирате си транспорт, организирате си звукоизолация. Това е положението. Това е положението. Какво значи на който му е шумно да не ходи на Слънчев бряг? Няма такова нещо, Слънчев бряг има закони. Който не му изнася тия закони, намира друга държава с по-подходящи закони и там си отваря дискотеките, фонотеките и каквото и да е там. Просто съм ужасно възмутена от засетен път на адекватната реакция на българин. Чак ми се разтакова, тук ръката ми се разтрепери от възмущение, не мога да държа телефон. И даже толкова съм възмутена от темата, че без селфи стик съм се пуснала. Виждам тук, че се обявява, че наживо се възмущавам. Да, възмущавам се. Възмущавам се безкрайно много. Така, сега. Преглеждам тук какво въпроси. И след като нямате въпроси, нямате какво да попитате, отново ви правя обобщение. Обобщение на темата. Значи, в България са приети определени стандарти за допустим шум в места, където има база леглова за сън. Тези стандарти са заложени в закон и трябва да се спазват. Дали Валери Симеонов, дали Симеон Валериев, дали някой друг е отишъл да направи проверка? Защо отишъл той лично, а не пратил жена си, стринка си или война си? И въобще как това нещо се е случило? Факт е, че се е случило. А и много хубаво, искам да ви кажа, много хубаво, че един държавник най-накрая лично си е дигнал газа да провери институциите, ресорните, отговорните, как работят. А очевидно е, че когато не ги дебнеш и така, те не работят, защото то шум не е от вчера там. Нали? И тези същите въпросни организации ти не отидоха там. Защо? Защото сигурно, нали, има начини да бъдат мотивирани да са заети цял сезон, да не могат да отделят 1-2 часа свободно време да отидат да проверят. Обаче се вижда, че като има натиск отгоре, всичко се прави и свърши. След като е нужно министри, заместник министри с портфели, без портфели и тем подобни да ходят да натискат институциите, така ще бъде. Но аз лично съм много доволна. Много съм доволна, че се намери човек, който все пак да ходи и да се слива, така да се каже, с масата и да влача контролиращите органи за яките, за да си вършат контролната дейност. А да не остават нещата на самотек. А това, че българин се радва, че са го свиркали Симеонов, когато отишъл да търси законност и ред, това е просто безобразие. Вие, докато се радвате на мутри, на мутрафонщина, на хулиганщина, на криминалщина, до тогава ще сте жертви на това същото нещо. Аз не виждам какво е радостното за вас, вашите права да бъдат потъпкани, които законът ви ги гарантира. Но ви на това се радвате. И затова никой 100 години ми задава въпроса, кой ще поведе България? България никой никога няма да я поведе, защото един дръзне да ви защити правата и вие вместо да го подкрепите, да застанете зад гърба му, вие ще го усерете, ще го оплюете, ще го полеете, спомия, ще напълните Фейсбук с колажи. Този човек, който е влачил контрол, е Валери Симеонов, бившия шеф на СКАТ, пояснявам, за който не е разбрал. Така, това е по темата с шума, който искам да прозорец ми се затвори, но не, аз го връщам. Значи, между другото, аз също заминавам. Действията на Симеонов, за който не е разбрал, обяснявам. Симеонов е взел контролни органи, там, които отговарят за заведенията, събрала 4-5 институции и изгръми трясък в 3 часа през нощта, в петък се изсипал в 2-3 дискотеки на Слънчев бряг, замерили са шума,
И са им изели техниката, защото за проверка за нелицензиран софтуер, за проверка за измерване за децибелите и така нататък. Направили са проверки, защото е прекалено шумно, нямат подходяща звукоизолация. Правят си улични дискотеки, които дори в Ибиза, където много добре знаете Ибиза, така да се каже, меката на дискотеките и с дъното на разврата и центъра на дискотечния нощен живот, хаос, музиката, наркотиците и си е. Дори там в 12 часа 00 всички улични дискотеки си гасат музиката и се премества дискотечната радост и наркоманска и затворени добре, прекрасно звукоизолирани помещения, откъдето ви казвам бомби да се гръмат, звук не излиза. А в България, тъй като нямат пари или искат да спестят, си мислят, че могат да се дънат музика, ей така, до припадък. И българи, вместо да подкрепи тази прекрасна акция на проверка в Слънчев бряг, който е превърнат на коптор и благодарение на това, че никакви норми там не се спазват, никакви, там е просто, не искам да ви обяснявам какво става. Там просто не можеш да ходиш без такъв костюм, да се изолираш от инфекции, с маска някаква. Всичко е мръсотия, някакви пияни и другирани хора нападали, някакви негри, някакви... Просто отвратително. От един елитен курорт това е превърнато сигурно най-гнусното гето на щатите, където се живеят най-гнусните негри, наркомани и такива някакви клошари, които си палят огън в кофите с буклук. Е, така изглежда Слънчев бряг. Това от най-елитния ни курорт стана дъното. Човек го е гнус там да отиде. Без специални такива защитни дрехи против инфекция. Да, и повече кръкът ми там няма да стъпи, искам да ви кажа, докато ситуацията не се оправи. Ето сега е започнато от звуците, надявам се да се прегледа и строителството, защо така толкова близко е построено. Малко да се поразради, малко да се погледа клиентелата. Това беше елитен курорт, идваха хора с красиви копринени дрехи, с красиви бижута, скъпи парфюми, сега ми смърдат на мастика, на потина, на лои, разтопила се от тях и на немито. Е, такива хора идват на Слънчев бряг. Нормалните българи са изгонени от там, елитните. Господ знае какви ги ходят. Това просто да те гнус да стъпиш там. Това нормален човек няма да отиде там, кръка няма да му стъпиш. Избяга с списъци просто нормален българин. А ходиха нормалните българи с финанси, добре облечени, красиви. Сядки, разбира се, не мога да бъдат видяни. Кой ще отиде там, кой ще иска си цапа дрехите си и драска обувките. Да. Това, скъпи граждани, моите възмущения и най-вече тук се включвам, за да изразя своята огромна подкрепа за Валери Симеонов да продължава с проверките си по всички клубове. По всички клубове да проверява имат ли лицензии, имат ли звукоизолация, имат ли всичко да се проверява до дупка по хотелите да се мине, да се провери строителството, има ли нужното отстояние от сграда до сграда, има ли необходимите тревни площи, има ли паркинг за всички, всичко да се провери. Всичко да се провери. Контролирали се там, какво се, кой влиза, кой излиза, защо, какъв е то, то курорт ще е страх да вървиш по него, бе. Коптор станало там. От най-летния ни курорт, коптор, бе, откъде на къде? Откъде на къде такава хубава територия ще се даде на неизвестно кои там? Няма такова нещо. Всичко, докато не стане чисто и хубаво елитно, както беше, кръка ми няма да стъпи там, така че подкрепим го тук аз. Да, базука свири. Подкрепяме го Симеонов. Подкрепяме го тук нашата група. По поддръжката, по подкрепата подкрепяме Симеонов и неговите проверки. Забравяме нашето лошо минало с него. Нашата лоша раздяла трудово-творческа с неговата телевизия. Въпреки това забравяме, така да се каже, всякаква обида. И го подкрепяме. Да, короната на всички манекенки. Точно така. Но вие все пак чувате... Така, изказахме се по темата за шума. Сега да се изкажем по следващата тема, по която се надявам да имате по-голяма активност и мнение. Съм сигурна, че имате, защото вас правовите въпроси никога не ви вълнуват, нали? Това е просто българи не се вълнуват такива неща. Но ей, сега съм сигурна, че много ще се развълнувате. Какво ще кажете вие за новият хит на Сузанита? Как се казваш между другото новият хит? Там за Буда и Луцифер и Буда. Какво ще кажете вие за това, момиче? За или против сте вие подобен пробив в шоу-бизнес? Обладано е точно така. Искам да ви кажа по отношение на тази
лично, тоже ръката, значи днеска съм без селфи стик да ви се оплача и го държа в ръка това нещо и направо се побърквам телефончен. Та искам да ви кажа, че лично аз напълно оправдавам този рекламен трик на тази Сузанита, защото забележете за колко кратко време, как веднага започна да се говори за нея. Нали? Иначе кой ще обърне внимание? Ми дъщерята Нурхан, брат, изпяла песен, боже, пък ако беше някоя песен такава лирична, ма защо да е деградация? Кое е деградиш? Ето, слушаме в момента Криско Базука. С какво е по-лоша нейната песен от тази? Аз искам да се поинтересувам. Какво е по-лошо изпяло момичето? Бладана била от Луцифер и Буда. Ама чакайте, това е такъв жанр. Ма жанр е такъв, този жанр се пеят малко по-харк неща. Ли, кой искате да изпее? Една българска роза, ма минаха тия времена, бе хора, 21 век ще свърши, още малко вие още можете да дойдете на себе си. Ма среден пръст показва, а боже, какъв ужас показва среден пръст на 14 години. Ма тя на 14 години този среден пръст може въобще да не казвам къде си го завира. Акселерация върви. Плюс това за нейното разкрепостено поведение, извинявайте, ма какво като се легави, като се облякла така. Ма коя от нас на 14 години не се е правила на голямата мадама, коя не се е гримирала, коя не е правила простоти. Ма това са най-дивите години. Най-дивите години, вие какво искате? На 40 ли да го показва този среден пръст? Да излезе някаква дърталелка и да си развърти газа през дупката на колата и да показва средни пръсти. Ма разбира се, че тези бунтарщини са за млади хора. 14 години не е чак толкова, в днешно време аз смятам, не е чак толкова ниска граница. Плюс това за изпростяване от този род, извинявам се, ще си изкриви душата всеки, който каже, че не ги е правил ти работи, не е дивял, не се е лигавил. Ма какви деца 14 години, бе, ало, от 11 години имат мензис. Циците им растат, на 11 години са им по-големи от моите с силикона. Я, моля ви се, айде моля ви се. Плюс това да не забравяме, че тази въпрос за един... Ще го използвам условно художествен продукт, нали? Какви са качествата художествени? Може да са високи, може да са ниски. За мен е клипа е окей. Като за български клип, като всичките там. Какво толкова е направила тази Сузанита вътре, бе? Че си е показала газа в черпогашник през прозор. В черпогашник, не гол газ, а да ме разберете погрешно. През прозорца, когато е показала среден пръст. Толкова това вече край, разклати се морала на България. Но вие нормални ли сте, може толкова задръстани и старомодни, бало? Я спомнете ви, като сте били на 14 години, какво сте правили? Да не ви казвам, аз 14 години, какво съм правила, той среден пръст, мога кода да с него. Ами и той тук паспорта, не, тук на 16 години го даваха преди паспорта, сега не знам вече, аз не съм доста престарял човек, не ги помня тия неща. Но мисълта ми е, че имайте малко пък предвид, че това все пак е... продукт на шоу-бизнеса. Това е направено за развлечение. Приемете го, че е роля, приемете го, че е художество някакво. Ма това е клип. А и когато си е показвал средния пръст? Това ли е най-големия проблем? Всеки на всеки показва среден пръст. Тя може наистина да го показва този среден пръст, бе мамо стара. И въобще какво толкова? От друга страна виждате колко сте първосигнални всички, как поради това, че толкова се възмутихте тя, без да има каквито да било гласови данни, между другото, момиченството искам да ви кажа. Симпатична е на външен вид, не мога да кажа, сладка е, лошо нищо не мога да кажа, но гласови данни, просто горката. Е, музиката е крадена. Разбира се, че музиката е крадена, това е най... повече от ясно, че музиката е крадена. Вие само като я чуете музиката, първото, което на мен ми направи впечатление в този клип е, че е много яка песничка. Откъде ще вземе яка песничка в България, ако не е крадена музиката? Но макаме, къде сте чува и видял в България да си измисли хубава музика? Естествено, че щом е хубава музиката е крадена. Лошо, че откраднала, но от друга страна, като не може да си измисли сама хубава. Осъждаме, разбира се, кражбата, да. Оценяваме бездарието относно това, че не може да се съчини собствена хубава музика, но както казах, то бездарието не е само по отношение на музиката. Е, по отношение на това, че тя горката хич не може да пее. Не може да пее, но пък ето на като шоу звезда става. По-хубавото в случай, което аз искам да похваля. Между другото е, забележете, баща и Орхан Мурад. При всички лайна, които се изляха върху нея. А човекът все пак дълги години гради го имидж на, така да се каже, ще го наречем такъв лиричен, стойностен изпълнител, нали, на някакви песни с, да кажем, по, нали, такова мило... Оф, този телефон как да го държа вече направо ръката ми. Клипа е спрян ли вече? О, жалко, язък, как па не си го свалих.
Да, точно така, всичко морално станал нейния клип. На целия морал на всичко в България, на цялата ни музика, нейния клип най-неморален. Да, наистина нищо ново няма. Наистина, ако вземе от там, откъдето крадем не само музика, но и идеи, всичките клипове. Аз тук след малко ще ви пусна на Фейсбука да видите какви клипове правят другите изпълнители западни. Направо голи, наистина по задници, по предници, по не знам какво. Но да се върна аз на бащата на тази въпрос на Сузанита, Орхан Мурад, който уж така за стойностен начал га певец, нали, минава от старата генерация. Човека как се стана с лицето си, с името я защити, въпреки всички плюнки, които се изсипаха върху нея. Браво, ето това е родител, това е баща. Застана и каза, да, така се пробива в България. С скандал се пробива, какво като е такова, какво като е показала среден пръст, какво като се е гъзила. Това е художествено. Ма какво като не стига с това 14 бе? Стига с това на 14 бе? Не ме карайте да излезе утре с телефона да ви снимам всички 14 годишни българки как изглеждат. Ама не ме карайте! Не се правете на по-големи светци. Вие на 14 години какво сте правили? Вие ако ви покажа аз на 14 години как съм се обличала, че целият грим на майка ми едновременно беше върху главата ми и какви ми ни жупи и токове и какво, ама на 14 години те бият хормоните, ти си точно такъв. Кога да го правиш това? На 30, на 30 е по-смешно, повярвайте ми. Това са такива бунтарщини, такива простоти. Това е за млади хора, за млади хормонално бушуващи организми, а не за умрели вейки вече, то гуще виси, няма вече колаген в кожата, у нас среден пръст, среден пръст, баба, айде! Моля ви се малко по-реално. Естествено, това е на прага на сексуалното съзряване. Тогава си такъв активен. Тогава и трябва да ги излъчваш тия неща, а не вече то всичко ти е повехнало, ти с дъртия си гъс. Като има една Мария Илиева, тя е по-дърта от мене, горката с 5 години. Имаше там с Криско се гъзи. Ма леличко, къде бе? Ма къде бе, миличка? Ма къде тебе само с торбите от пазара с картофите вътре, мрежите за трябва да снимаме. Всяко нещо си има времето, бе, съобразяйте ги малко тия неща. Да, нищо скандално няма. За мен е скандално някой на дърти години да се излага и да не знае на колко години да търси в себе си отдавна умрелия секс апил, отколкото едно момиче на прага на сексуалното си развитие да се развихри. Естествено, ти тогава трябва да си секси, тогава трябва да си провокативен. Сега не е казано, че като го показва този среден пръст го ползва, нали, по предназначение. Сега няколко години ще го показваш, ще си поиграеш, се пробва тук-там, докато си стъпи на, така да се каже, сексуалния път, но моля ви се, дайте да прекалявате с излишен фалшив морализъм. Просто наистина малко злоупотребявате. Сега чак толкова вече моралност. Аре, моля ви се сега. Аре, моля ви се за един клип. Какво толкова? Че не е и голата. Какво въобще толкова е станало? За мен, пак ви казвам, значително по-скандално беше, когато Мария Илиева, която гони 50-та, ако не го е догонила и даже хванала и задминала, се гъзеше с Криско в един клип по черпогашник и дебел гъс. Ей, това вече е скандално. Сега стара жена, но не се е съобразява, нали? Но тук е младо момиче, защо да не е? Плюс това тя изглежда много добре, момичето. Супер! Да, в България наистина морала само на думи. Като спаш, а, колко сме морални. Е, сега да излезе с телефона по градинките, ще ви ги намери на по 12 години. И да пушат, и да се натискат, и бири да пият, и какво ли не. Просто още само не ми горят в една дискотека да се влезне, да се направи една проверка. Не искам да ви казвам на каква възраст са хората. А и наистина, просто има едно полово съзряване, което настъпва и не може да се бориш ти срещу тези хормони, защото това е организъм и то избива отвътре. Сега да почнем ние излишно да морализаторстваме и да вървим срещу природата, ай, моля ви си. Айде, моля ви си. Но достойното в случая беше, че баща й застана и я защити тази така наречена своя Сузанита, въпреки че всички я оплюха. Много човека, между другото, професионално каза. Да, тя иска да пробива. Да, може би на мен не ми харесва, кой знае колко, нали, това произведение, да го наречем така, но тя иска да пробива в България, няма как да се пробие, освен скандал. И това е абсолютно вярно. Ако не беше тая разправия, по същия начин на времето проби Гери Никол, вярно, че тя може да пее пък Гери Никол, но ако Гери Никол не беше на 16 години и започна да се говори, що и тя на 16 години е по черпогашник. Ми по толкова години, бе, това е юг, бе, хора! Това е южна страна, тук рано се съзрява, тук и рано на хората им растат циците, рано ги сърби между краката. Какво да направиме? Какво да направиме?
такъв ни е, така ни е географската ширина. Сега дайте да се мериме северните народи, дето до 24 години нямат мензис. Ми няма да стане. Сега излишни такова. Но Евала Нурхан наистина така хубаво застана, защити, излезе по всички телевизии, просто застана зад гърба и разбира се не предвиждаме кой знае каква кариера на това момиче, понеже ето музиката краде на глас, няма какво повече да покаже от себе си, освен този среден пръст и това голямо чело, но иначе е симпатично момичето. Лично аз смятам, че няма нищо лошо в появата и така един свеж полъх. Свеж полъг в нашата, така иначе да се каже, доста мудна шоу-програма. Така че това беше нещо, нали, интересно, което да се случи. И тук също, за съжаление, трябва да застана против общо избухналото обществено мнение и да защита честта на момичето. Нищо лошо не е направила. Всъщност, ако е направила нещо лошо, много хубаво, че го е направила. Браво, че го е направила, поне се чу и се прочу. Иначе много щяхме да знаем тази Сузанита, какво да пее тя като баща си за хиляди слънца ли какво пееше той там. Та така, дами и господа, аз с това се изчерпва моето възмущение за тази вечер. Ако ми наболеят нови проблеми и поводи да се включа и да се възмута, отново ще нахлуза тежката царска корона. Тежката царска корона и ще се изкажа по други наболели въпроси, ако вие имате желание да бъде разискан някой въпрос, можете да дадете своята заявка на някой от моите Facebook профили, ако разбира се успеете да оцелите такъв, който към момента не е блокиран. Атентата в Барселона не мога да го коментирам, защото въобще, освен че има атентат в Барселона, друго не знам. Но по принцип, често да ви кажа, тия атентати вече досадно стана. Аман с тия атентати, обаче днеска за атентатите прочетох едно много интересно изследване. Много интересно изследване прочетох аз. Не забравих, съжаление, кой беше направил тази сводка, че във всички атентати, от най-първия там, още от Шарли Ебдо, до днеска в Барселона, насякъде са салафитски такива последователи, салафити, и винаги има някаква връзка с Марокко. Винаги има един мароканец, или шофьора ще е мароканец, или сами извършител ще е мароканец, или това превозното средство ще е с мароканска регистрация, и винаги са салафити. Така направена е такава нишка, която вероятно там някой, който се занимава с история на тероризма и неговите корени, може би трябва да си направят съответните изводи, къде точно и какъв е проблема с тези терористични атаки, но света се тресе. Няма как да ще се случват такива неща. Особено по наболелите точки, защото ние сами много изострихме отношенията с тези групи от населението мюсулманско и източно изобщо. Един път уж да ги защитим, а да ги поканиме, а да се направим на добри, пък после скочихме да ги плюваме. И създават се настроения. Разбирате ли, не може, трябва да за всяко действие си има противодействие и си има причинно-следствена връзка. Като кажеш А, трябва да знаеш, че след него следва Б. По същия начин и също. В момента, в който ги поканих, аз още тогава казах, ще стане проблем, преди колко години даже ме осъдиха. Проблем стана, защото няма как да си мълчим местното население, като му се напълнат с някакви хора, нали, да ги храниме тук, да им даваме работа, защото ми ние, ми нашите бедни, ми нашите старци, ми нашите сираци, нашите тия. Естествена реакция. Ще ги оплюят нашите, уния естествена реакция, ще се обидат, няма как. И накрая какво е да не забравяме, това са източни народи. Те са с гореща кръв. Те не са така като европейца, нали, кротък, сукротца, соблаго, той повече ще говори, отколкото ще прави. Няма, ние са гореща кръв, вадат ножа и колят. Трябва да си имам предвид тая народопсихология. Ти културни особености сега, значи тръгнали сме ние с наше Евангелие в чужда църква. Сега поканихме ги тук, мога трябваше да имаме мисъл. Можем ли ние да си позволим да ги поканим? И ако ги поканим, трябва все пак, нали, като ще сме гостоприемни, пък да сме гостоприемни до края, не да ги поканим и пък после да ги усерем и те накрая ще озвереят и така нататък. Да не говорим, че разбира се има и други интереси този конфликт да се подклажда, защото знаеме за производството на оръжие, колко се печели от война и колко на някои определени кръгови цели държави има изгодно въобще да се подклаждат военни конфликти тук-там, навсякъде да има, за да върви един друг бизнес по край това. Пък, че някъде е тук там по 200-300 мирни жители са умряли, или деца вика косвени жертви. Не си мислете, че някой, когато стане въпрос за пари, толкова много мисли за точно вашите клети съдбички.
Затова трябва много да се внимава въобще в политиката и кога и какво и кого подкрепяме. И защо и да четем и между редовете малко. Да не стане както с Симеонов, тук никой не го подкрепи. Заставахме на страната на кого? На някакви хора, които държат дискотеки Слънчев бряг. Какви хора могат да държат дискотеки Слънчев бряг? Но просто нека да си помислим какви хора биха могли да бъдат това, нали? Така че това е, дами и господа. По-разумно размишлявайте. Внимайте от атентати, да се радваме, че сме последна дупка на кавала, края на света и на виза на географията и при нас атентати. Плюс това ние, за нас не е ясно, ние дали сме от диваците или срещу тях, ние дали сме самите ни изток, ли сме запад, ли сме, не е ясно, нас не е ясно още. Не са взели решение по нас адрес, смятам, че скоро няма да бъдем атентирани. Да се надяваме да стискаме палци. Всичко да премине добре. Аз се сбогувам с вас, тъй като трябва да си бодисвам косата в лилаво. Това ще стане, надявам се, тази вечер, да може следващия лайв да ме видите не черно-бяло с корона, а с лилави, развени коси. Шпионка, искаш ли да се покажеш на хората? Не искаш да се покажеш хората? Ами добре, щом като не искаш. Това е, дами и господа, с Богом, бъдете щастливи, пейте си песните на Сузанита и носете с гордо дигната глава вашата. Няма по нито една телевизия, но е възможно скоро да ме проима. Много е възможно скоро да ме проима по една телевизия, няма да кажа по коя, за да може да тръпнете в очакване, да гледате споравно всички телевизии, да ме дебнете и всички телевизии да умрат от яд, че не съм точно при тях и да започнат да надават да ме канят при тях и така да могат да се дигнат цената съдморно. Да. Така че може би много ви намеквам, издавам под секрет, че много вероятно, много вероятно да ме видите по една телевизия скоро. Може да ме видите, разбира се, но иншалах да ме видите. Иншалах да ме видите.